Така, сега съм написал една статичка, която се казва Влига, която равно с проекто време пее и иска да кажа на всички. Тя е много път рекреатива статичка. Иска да кажа на всички, че идва бъдещата светло ще бъде щърпите. Да, всички ще стане после. Тя казва Влига, пътна статичка. Живее в градовете, но живее в края на къде в гората. Пее през априла Влига, скоро зимата пристига. Знам ли? Иска да най-бъжа. Добре. На пътечката две риби правят от мъгла коливи. Добре. В дъното на язовира черен кошер не събира. Стара мечешка кралупа, комар, камар, сняг на трупа. Таралежът яд кон, а пърнарка дърпат лом.